Парламентът прие окончателни промени в закона за семейните помощи. С приетите промени се дава възможност децата без право на наследствена пенсия да получават семейна помощ. Депутатът от БСП Елена Йончева заяви, че ще съди Цветан Цветанов и Делян Добрев за клевета. Цветанов от своя страна коментира, че не смята, че е обидил Йончева по начин, от който тя може да се възползва от правната си възможност. Истанбулската вселенска патриаршия заяви, че се е съгласила да признае независимостта на Украинската православна църква. Русия отдавна се противи на този ход, като предводителят на Руската православна църква, патриарх Кирил, пътува до Истанбул по-рано тази година в опит да разобеди патриаршията да предприеме стъпката. Тези и още новини можете да четете в сайта на Информ.